Уважаеми зрители, преди броени дни на световното първенство по карате Киокушин в Токио, двама българи станаха шампиони в категориите си, а пък Гергана Костова е първата българка, която е съдия на състезание от такъв ранг. За да ни разкажат повече за българските успехи на японска земя, при нас сега са реферите Шихан Емил Костов и сенсей Гергана Костова. Добър вечер, здравейте, добре дошли. Кое е по-високо, Шихан или сенсей? По-високото в карате кюкшен е Шихан. А в семейството? Там вече не се знае. Не се знае? Не се знае. Който надделее в момента. Точно така. Вие се върнахте наскоро от Япония и там големи успехи завоюва българският отбор. Разкажете ни всъщност какво се случи там. 22, 23, 24 ноември, петък, събота, неделя. Миналата имаше световно първенство на без категории при мъжете, което се организира един път на 4 години. Също така и световно първенство за жени на без категории, което също е на 4 години, но се съвпадат двете първенства, плюс световно елитно първенство за юноши и ветерани. Нашия отбор участва с 8 състезателя, двама при мъжете, които за съжаление загубиха в квалификациите. 4 ветерана участваха и двама юноша. Най-големият успех, ветераните двамата загубиха в квалификацията. Един от юношите загуби също в квалификациите. Най-големите успехи направиха Евгений Прудников, който е състезател на сенсей Гергана от Кьокушин Спирит Бургас, и Богомил Костов, който е мой състезател от спортен клуб Ичигеки Варна. Двамата станаха световни шампиони. Богомил стана първият от България, мисля, че е първият от Европа, който е световен шампион при юношите. Трябва да го проверя това нещо. А Евгений Прудников взема също световната титла, като и двамата спечелиха своите срещи убедително в редовното време. Богомил изигра 4 срещи, където втора среща спечели с технически нокаут. Това са 2 нокдана, 2 възрита. На полуфинала също спечели нокдаун и на финала спечели също с нокдаун, което се нарича възри в карате. Да отидеш в Япония и да станеш световен шампион в спорт, който те са го измислили, това е все едно някой японец да дойде в България и да стане шампион по пиене на ракия. Как става този номер? Как успяхте да преборите създателите на този спорт? Трудно е, разбира се, но край на краища ние работим за това нещо. Мислим го предварително и участваме на състезание, където се наистина силно. В момента най-големите сили в карате са Русия и Япония. Богомил участвал на 3 руски първенства, където първият път става втори, вторият път става трети и третият път стана също втори, за съжаление. Той има тази вече придобит опит. Също така има едно първенство в Япония през април, където за съжаление загуби. И вече беше готов психически, физически, а и все пак много тренировки. Затова и успя да спечели. Евгений е 4-кратният европейски шампион при ветераните. И сега за наше голямо щастие спечели световната титла при ветераните в тежка категория от 40 до 44 години. Сенсей Гергана, за първи път ли българка съдейства състезание от такъв висок ранг? По принцип, за първи път жена е главен рефер на световно първенство. Да. При жените. Как стана ти главен рефер? През какво сито премина, за да кажат Гергана ще бъде най-авторитетният съдия на това първенство? Първо, за мен е голяма гордост, че цялото ни семейство, почти на 80%, сме вече световни шампиони. Може би заради... Колкото и нескромно да звучи. Но може би заради този голям успех, който Шихан Костов постигна като световен шампион, както и примерно двете титли, моите световна шампионка на ката, и труда, който полагаме, организирайки, ние самите сме организирали 3 пъти европейско първенство тук в страната, съответно съдействаме и на много европейски и международни първенства, и цялата тази работа, целият този труд и може би това, че добре се справяме, определиха
тъй като Шихан Костов неведнъж е съдействал на такива първенства от такъв ранг, определиха да и аз да оглавя реферството, но може би той ще каже няколко думи. Имаха ли претенции състезателите към съдейството? Да дойдат и да оспорят някое решение, да кажат, тук не беше правилно? Значи, карате Кьокушин няма демокрация. Има си иерархия. Тоест, има си главна съдийска маса, така че ако има според нея някакво грешно съдийско решение, те са тези, които да извикат състава и да кажат да си коригира самия той. А случват ли се такива грешки на големи първенства? Всички сме хора, всички грешим. Но като цяло, аз мисля, че състава този път беше много стегнат. Особено пък на финалите при мъжете бяха подбрани основно такива и бойци, които са ставали шампиони в съдийския състав. За мен е много важно самият съдия да е бил състезател, да познава много добре правилата и да си тежи на мястото и като съдия. Тогава и самите състезатели и треньори имат съответното доверие и не се стига до такива разногласия или нали, да се иска един вид защо съдействахте по този начин. Какво предстои от тук нататък в спортния ви календар? Какви големи състезания идват? Предстои ни състезания в Беларус, град Минск, европейско първенство на без категории. Кога ще бъде то? На 7-8 декември, събота и неделя. Следващата седмица заминаваме в четвъртък. Ще участваме с трима състезателя. Ще участваме само с юноши, тъй като цялата си така енергия дадахме за световното първенство. Надявам се, че ще се представят добре децата. Каква е конкуренцията в Европа? Сериозна ли е? Поляци са така доста добри, руснаци също. Въпреки, че в карате Кьокушин Русия ги водят отделен регион, ги допускат до европейски първенства. Така че руснаци, поляци, украинци, също така испанци се представят добре. Да се надяваме, че ще се приборим и ни. Ще видим. Подготвили сте една демонстрация. Да. Може ли да я видим? Първо ни представете състезателите. Може ли да се запознаем с състезателите? Това е Евгений Прудников. Приятно ми е. Който е световен шампион. Ей. Евгений Прудников, световен шампион при ветераните. И Богомил Костов, световен шампион при нощи. Заповядайте. Шизан дай! Шомене, рей! Ос! А тогава рей! Хамайте! Че! Сама. Дай. Шомен е рей. Ос. От тогава ни е рей. Уважаеми зрители, представих ви Шихан Емил Костов и сенсей Гергана Костова.